Добър ден! Здравейте, здравейте, слънчеви хора! Отново с вдъхновението се включвам днес. Отново така реших, че сега, особено когато вече съм на прага на започването на новото обучение, а след това ще вляза и в друго. Обикновено като почва обученията и много намалявам лайфовете, а както ви казах и предния път, сега е период, в който имам много неща да ви споделя, много неща да ви разкажа. И заради това си казах, давай да влизаме, докато още не са започнали обученията тая есен и зима, защото след това лайфовете стават един път на високосна. А аз наистина толкова много неща искам да ви споделя и да ви разкажа. Само ми дайте една секунда, за да се уверя, че съм когато разумът срещна сърцето. А тези, които в момента гледате, много ще се радвам да ми пишете, за да видя къде виждам коментарите. Днешната тема, супер, в групата съм. Днешната тема аз лично смятам и считам за една от най-тормозещите всички нас изобщо в живота, в пътеката, по която вървим, в ежедневието, което имаме. Защото много често се случва и в обратни връзки, и на лични съобщения, и по време на обученията да ми задавате отново един и същи въпрос. Не ли? Защо ми се случват определени неща? Защо аз, например, мисля, че съм добър човек, или защо аз правя това или онова, а пък се ми се случват някакви гадости. Например, разболявате се, или ви изоставят, или губите приятели, или имате проблеми с децата или партньора, или имате предизвикателства в работата, каквото и да правите не можете да отслабнете, каквото и да правите все едни и същи неща ви се случват. И хората ме питат, защо ми се случват тези неща? Защо постоянно едно и също ми се случва, едно и също върти, защо ми се случват нисковибрационни неща? Сега, днес лайф е посветен на тази тема. Както виждате, съм го заглавила защо се случват определени неща или Вселената слуша и изпълнява. Днес реално ще ви разкажа съвсем накратко, разбира се, как работи квантовото поле и как ние реално сами си викаме нещата, които ни се случват. А това, слънчеви хора, е едно от предизвикателните неща, които трябва да признаем пред себе си в хода на промяната, защото последното нещо, което ние като хора искаме да си признаем и да се изправим пред тази истина, е, че ние сами си ги викаме тези незгоди, които ни се случват, тези нисковибрационни неща, ние си ги поръчваме на квантовото поле през нашите мисли, думи и действия, както ще ви обясня сега. А това отличен опит, знам, това не е нещо, което можеш така да признаеш с лека ръка, да махнеш и да кажеш, да бе, гледай сега, виж поведението ми в последните няколко месеца, погледни какво съм правила, какво съм мислила. Не е чак такава мистерия, че такива неща ми се случват. И днес ще говоря за това нещо. Знам от първа ръка, знам в първата година на моята промяна как започнах да го разбирам това нещо, че аз съм си ги повикала всичките тия неща, че аз съм си ги направила, че аз съм си послала. Знам колко е предизвикателно, колко е трудно на душата да си каже, да, моето момиче, това е. В смисъл, това, което жънеш в момента, ти си го посял. Не случайно народите са казали, каквото жънеш, това ще посееш. Ако жънеш бури, ако сееш ветрове, ще жънеш бури. Нали? И точно това днес обаче искам да ви го обясня през науката, т.е. да спрем да си мислим, че в това има някакви мистерии, че някой там ни погледнал с лоши очи, че някой много ни мразил и той ни бил, урочасил или нещо от род. Не, слънчеви хора, не, това, което се случва в вашето ежедневие, вие си го поръчвате. Може да си го поръчали преди една година, може преди 10 години, може с натрупване в последните 2 години да сте си го поръчали. Сега ще ви обясня как работи този процес. В момента не виждам коментарите нито на лаптопа, нито на телефона, така че се надявам, ако има някакви коментари в някакъв момент, те да се появят и аз да мога да почна да комуникирам с вас, но наистина напоследък Фейсбук прави такъв тип изпълнения и никога не се знае какво и кога ще мога да видя и изобщо ще мога ли да комуникирам с вас. Темата е тегава, предупреждавам ви. Това беше така нещо, което аз самата, едно от нещата, които най-много промени начина ми на мислене и начина ми на подход изобщо към цялото ми ежедневие, към живота ми.
Супер! Yes! Виждам ги на телефона. Благодаря ти, Боби. Yes! Затварям Фейсбук. Ще си возя спокойно лайфа. Благодаря ви много. Здравейте на всички. Много се радвам, че сме заедно. Днес ще ви обясня. Здравей, Ванче. Много се радвам, че сме заедно. Супер! Здравейте на всички. Как Вселената и квантовото поле, което е нейно дете, реално изпълняват нашите мисли, думи и действия, ги превъплатяват в наша реалност. Вселената е най-вярният и категоричен изпълнител на нашите желания, дори когато изобщо не знаем, че те са такива. И за това ще ви говоря днес. Това ще обясня. Тук, как да въведа темата, мислих, има една прекрасна притча, която, то даже не е притча, ми е по-скоро нещо като приказка, която хората разказват, когато се опитват да обяснят с житейската мъдрост на хората как работи квантовото поле. Седи един човек на балкона и си говори сам. Вечер, представете си, вие също можете да се го представите за самите вас, излезли сте на балкона, гледате звездите. Благодаря ти, Станислава, много се радвам, че сме заедно днес в този топъл, почти есенен ден. И седи си човека на балкона и си мърмори. Толкова съм болен, толкова съм дебел, жена ми е отвратителна, децата ми никога не ме слушат, шефа ми е най-големия задник на света, каквото и да правя, никога не ми се получава. И на дясното му рамо тук седи неговия ангел-пазител и записва. Много съм дебел, много съм нещастен, жена ми е отвратителна, шефа ми е ужасен. Седи ангела такъв, пише и каза, много интересно, защо ли ги пък иска, например, Жоро, тия неща, сега това си неговите желания. След като иска, аз ще изпълнявам, защото съм негов ангел-пазител. Това е брилянтен начин да ви обясня как работи Вселената и квантовото поле, което е нейния проявител. Значи, вие си седите и си мърморите нещо, мислите си просто, че сте излезли, или пък представете си в задръстване сте и си мислите, леле, то скапан живот, ето сега пак един час ще вися тука, ето сега жена ми като се прибера, пак ще ми соли на главата, или жените си мислите, ето сега мъжа ми пак няма да изчистил на децата, нали, стаята ще е пълна свинщина, ето сега аз пак днеска защо изядох 2 парчета торта. Разбирате ли, всичките тези неща, които вие си ги мислите неосъзнато, както ще ви обясня след малко, ангелчето тук седи или там в каквото вярвате, няма никакво значение в какво вярвате, ще използвам тази притча и записва. На стаята на детето и ще е пълна свинщина. Мъжа й няма да е почистил. Ето, живота е гаден. Задръстването ще продължи 1 час. И пишат. И изпълняват, защото така работи Вселената, така работи квантовото поле. През нашите неосъзнати мисли, през нашите думи, които фразираме и действията, които извършваме, ние творим нашата реалност. Всичко това, което ви обяснявам, мислите ни, думите ни, предизвиканите от тях емоции, действията, които са следствие на всичко това, това е енергия. Това е енергия с определена чистота. Това е вълна, която ви излучвате отвътре навън и тя се излъчва във вашето квантово поле. Ами добре. Истината е, че Вселената слуша и изпълнява. Вселената слуша и изпълнява. Така съм кръстила, ще видите горе. Защо нещо ми се случва? Ами защото Вселената слуша и изпълнява. Това е най-невероятният другар, който някога може да имате. Това е Вселената и нейното квантово поле. Каквото си поръчате, представете си като едно меню. Все едно, че влизате в заведението на квантовото поле, в заведението на Вселената и казвате: аз съм грозна. Хоп, Вселената изпълнява. Аз съм дебела. Хоп, Вселената изпълнява. Живота ми е гаден. Хоп, Вселената изпълнява. И след това се чуете, ама защо живота ми се случва по този начин? Защо се разболявам 3 пъти в годината? Защо 2 пъти в годината се събирам багажа да напускам партньора си? Защо децата ми носят само тройки? Защо приятелите ми постоянно ми клюкарят зад гърба? Защо когато отслабна след това надебелявам? Ама, момичета и момчета, има едно меню, Вселената има меню и вие си поръчвате от него. С вашите мисли, думи, емоции и действия, с всяка една от тях, с всяка една вълна, която пускате в квантовото си поле, вие творите вашата реалност. Просто си представете, че с всяка една ваша неосъзната мисъл, вие на практика казвате на Вселената: днес от квантовото поле се избирам да съм дебела.
заставате пред огледалото сутринта, единството, което може да видите пред целия ден, че сте дебела. Ще изберете най-тесните ви дънки, за да може всичко тук да ви се нагъни и вие си кажете, ето да, ето ти, такава безволева, не знам си каква. А неприятното от всичко е, както ще ви обясня след няколко дни, когато започва 4-та група на любов към себе си и самочувствие, че тези нисковибрационни мисли, емоции, думи, те са като пълчища от плъхове. Едната отваря другата, след нея другата. Представете си, например, виждате някаква хипити-хопити дама на улицата, която има точно тялото, за което вие мечтаете. Вие виждате, веднага падате енергийно и се започва. Ето, виша тя, а пък ти не можеш, ти си безволева, оттам, каквото и да правиш, нищо не ти се получава оттам, а този мъж, който го избра преди 20 години и нямаш воля да го напуснеш оттам, тая вечер, като се прибера, пак трябва да готвя оттам, ето и шефа ми е толкова скапан и това няма край. Позволите ли на неосъзнатите мисли да се развихрят? На практика си правите сами харакири. Нали знаете какво е харакири? Това е ритуалното самоубийство в японската култура. Штрак! Една мисъл неосъзната да пуснете, като плъх да се промъкне между вас и тя на практика след нея избухват вселени и супернови. И това е точно това, че повечето от нас продължават да си мислят, че щастието е някаква мистика. Че нещастието също е някаква мистика. Не слънчеви хора. Нещастието и щастието са въпрос на чиста наука. Както няма да се уморя да ви обяснявам. И горе в шапката на видеото можете да видите 3 поредни видеа, които се наричат "Щастието е заложено във всеки един от нас". Там с наука, с биология, химия и физика аз обяснявам как ние творим нашата реалност през мислите, емоциите и двете съчетани в едно. Изгледайте ги, това са ми и до ден днешен и от първите видеа, които съм публикувала и в групата, и в YouTube канала, и до ден днешен се ми остават едни от любимите видеа, които съм правила за вас. Така, работата е там обаче следната. Доказано е научно, че на ден, чуйте ме много добре, на ден през главата ни минават между 50 и 60 хиляди мисли. Науката е доказала, че за съжаление огромна част от нас не осъзнават дори една от тях. И нещо се случва и ние, разбира се, залагаме на обичайния избор. Вайкане, тръшкане, аз тук жертвата на живота, как пак това ми се случи, а пък виж, тия си живеят живота на мен, все едно и също, са някакви нисковибрационни. Това е избора, който правят 90% от хората на белия свят, когато им се случи нещо нисковибрационно. 90% от хората избират да се изживяват като жертва на живота и на обстоятелствата. Защо? Защото те не разбират как работи квантовото поле. Защото те не разбират, че чрез мислите, емоциите, думите и действията си, те влизат в менюто на Вселената и всеки ден избират 60 хиляди мисли на ден. 80% от хората на Земята не осъзнават дори една от тях. А както съм ви казала милион пъти, всичко започва с една мисъл. Мислите творят нашите емоции. Мислите и емоциите ни в едно творят нашите думи, действия и реакции, а те всички оформят нашата квантова реалност. Докато вие не се погрижите да осъзнаете неосъзнатите си мисли, една да мине само покрай вас, една да мине и пълчището от плъхове се отприща. И това е една от основните ми цели, да не кажа най-важната ми цел във всички обучения е да накарам хората да осъзнаят неосъзнатите си мисли. Да разберат, че една мисъл изпуснете ли да мине покрай вас нисковибрационна и не я ли уловите на време, не се ли научите как да я отработвате, айде, всичко заминава след това. Тази нисковибрационна мисъл предизвиква нисковибрационна емоция. Те двете заедно предизвикат нисковибрационни думи, реакции и действия. И каква очаквате да е вашата квантова реалност? Каква очаквате да е вашата квантова реалност? Да пръскате да ги по цял ден и да сте щастливи? Значи, вие живеете в едни и същи нисковибрационни думи, емоции и действия, мисли, емоции, действия и думи и очаквате цветя от рози по пътя ви. Как ще стане това на този свят? В коя квантова реалност вие очаквате щастие, когато едно нисковибрационно, друго нисковибрационно, 7, 20, 50, 1000, милионно за целия ви живот до сега? И след това една сутрин се боите и си викате, защо съм нещастен?
Ама как да сте щастливи и безслънчеви хора? Когато вие неосъзнато допускате в мозъка ви да се множат пълчища и пълчища от плъхове, които ви задушават. На практика и до тук вие сте или даже повечето хора, ето до тук, вие сте зарити в нисковибрационни мисли, емоции и думи. И след това, защо съм щастлив? Ама как точно да сте щастливи? Когато всичко, което излиза от вас е нисковибрационно, как очаквате да дръпнете от квантовото поле високовибрационни хора, високовибрационни случки, високовибрационни емоции, високовибрационни събития? Как очаквате това да се случи? Това е математически невъзможно. И аз ви призовавам следващия път, когато се случи нещо, което ви интерпретирате като нисковибрационно, вместо да се вайкате, вместо да се тръжкате, вместо да сочите поредния човек във вашия живот, който трябва да е виновен за това, че сте болни, изоставени, самотни, дебели, грозни или там както се окачествявате, направете нещо друго. Върнете се назад, примерно последните 6 месеца и си дайте сметка за това, което сте мислили, говорили и правили. Просто си дайте сметка колко пъти вие сте мислили, говорили и правили лошо на самите вас. Например, вместо да изберете да отидете да тренирате или да замените поредната баничка с, откъде да знам, например, нещо вкусно и питателно, което може да си изготвите вкъщи, вие какво правите? Отидате и мушвате 2 торти, пълни с захар и всякакви ета, мета и така нататък. Вместо да подкрепите приятел, който е дошъл при вас с проблем, вие тихичко да злорадствате, че не само на вас ви се случват гадни неща. Вместо да изберете да говорите с партньора си, когато се случи нещо нисковибрационно във вашата връзка, вие да кажете, аз сега ще го накажа с пасивна агресия и ще седна и тук ще си скръсте краката и ще мълча. Вместо да седнете и да поговорите с детето си за начина, по който се чувствате, вие го наказвате, защото носи тройка. Добре, в смисъл, дайте да мислим логично. Как е възможно вие да избирате винаги нисковибрационна реакция във вашия живот? И после се чуете защо се разболявате, защо не сте щастливи, защо нямате приятели, защо постоянно се карате с някакви хора. Как е възможно дори да се чудите за това? Ами аз ще ви кажа как е възможно. Защото живеем неосъзнато, избирайки да гледаме телевизия, избирайки да прекарваме 3 часа на ден в социалните мрежи, избирайки да гледаме снимки на някакви хора в Инстаграм, които имат 500 филтъра върху тях, избирайки за пореден път да вдигнем телефона и да се оплакваме на приятелката ни от партньора ни, вместо да вземем и да направим нещо за този наш личен живот, избирайки, например, да дигнем телефона и да се жалваме на майка ни или да псуваме майка ни на някой, например, на партньора ни. Защо не? Да, вие си ги знаете как стават тия неща, ама след това си знаете и как тече живот. Едно и също, едно и също, едно и също до откат. И накрая викате, ще остана. Ами, какво да стане, слънчеви хора, когато вие във вашето ежедневие избирате до болка познатите нисковибрационни реакции на нещата, които ви се случват отново и отново и отново. Така изглежда неосъзнатия живот. Когато вие живеете неосъзнато за мислите, които се роят във вашия мозък, вие всеки път ще питате, защо пак ми се случва това? И няма да получавате отговор. А отговорът е, защото Вселената слуша, записва и изпълнява. Докато вие мислите за себе си от ниските вибрации, докато вие постоянно постъпвате към себе си през автоагресия, докато вие постоянно сте недоволни от тялото си, от психиката си, от живота си, от дрехите си, от партньора си, от децата си, от приятелите си, от родителите си. Какво точно очаквате красиво, високовибрационно и чудесно да се случи във вашия живот? Искам да седнете и да си помислите как, например, вие ще съберете -2 плюс -2 и ще получите 5. Айде, дайте да помислим. Дайте да говорим с основните закони на науката, която се прилага навсякъде. От музиката до медицината. Дайте да мислим с законите на математиката. Възможно ли вие да съберете 2 нисковибрационни мисли, с 2 нисковибрационни мисли да получите 10 във вашия живот? Айде, дайте да видим. Как ще стане тази история?
нисковибрационна мисъл, до нисковибрационна емоция, до нисковибрационна реакция. И после викате, сбора е нещастие. Брей, как става пък тази работа? Трябва да осъзнаете, че с всяка една мисъл, с всяка една дума, с всяка една емоция, с всяка ваша реакция, вие творите вашата реалност. Всеки един от тях отваря менюто на Вселената и почва да поръчва. И докато вие мислите, говорите и правите лоши неща и за себе си, и за околните, перфектното ястие няма да бъде сервирано на вашата маса. Мечтите ви няма да ви бъдат дадени, да бъдат реализирани от квантовото ви поле. Защото мечтите по същността са високо вибрационни. За да се сбъднат, вие трябва да тръгвате от високо вибрационна основа. А когато ден след ден, година след година, десетилетие след десетилетие, вие живеете в неосъзнати нисковибрационни мисли, като дръпнете чертата, няма как тя да е с положителен знак отпред това, което получите като сбор. Няма как това да се случи. За да можете да промените живота си, за да можете да промените спиралата, в която сте влезли, тази спирала на нещастие и постоянно неудовлетворение, вие трябва да направите връзка с себе си. Вие трябва да разберете кои сте. Трябва да се изправите пред себе си, мислите и емоциите си, не да бягате от тях, не да ги отричате, не да викате аз не съм такава и аз не съм такава. Напротив, вие трябва да се изправите пред своите истини, да съберете смелост, да ги признаете и да започнете да ги отработвате. Няма друг път към щастието, разберете. Никой с отрицание не е станал щастлив. Няма такъв човек на белия свят. Няма. Можете, добре като отричате, че не сте такива или онакива, или нямате това или онова ваше качество, колко сте напреднали във вашето развитие личностно и колко щастие има в живота ви в момента. Докато отричате, че не завиждате, че не говорите лошо за другите, т.е. докато отричате, че завиждате, че говорите лошо за другите, че говорите лошо за себе си, че имате нисковибрационни мисли. Как очаквате това нещо? Значи, или не го осъзнавате и го отричате. Как очаквате да го отработите и се промени? Можете ли да отричате нещо и да работите върху него? Това е математически невъзможно. Тоест, това е невъзможно. Най-важната ви работа по пътя на щастието е вие да си изправите пред себе си, да съберете смелост и да си признаете неприятните истини за самите вас. Едва тогава вие може да направите крачка напред и да си кажете, добре, вече мога да тръгна да направя нещо. И това винаги е най-голямото предизвикателство на всички жени, които са били в моите обучения, да се изправят пред себе си и да кажат, майче, това, което се опитвам да остана сляпа за него и да не си го призная вече 20 години, майче ще излезе точно така. Защото най-нормалното нещо е, когато аз, например, в отговорите на обратните връзки казвам, погледни това, замисли се за онова, тук нещо не се връзва, тук има противоречие, първата реакция на огромна част от хората е Нели не си права. Да, ама Нели не си права продължава, примерно не с Нели, но това не е вярно, примерно продължава 20, 30, 40 години. И след това се питате защо не сте щастливи. Как да започнете да работите по каквато и да е ваша личностна характеристика, ако вие не се изправите пред тези неприятни и некомфортни истини. Да, Нели, но защото ти беше достатъчно смела и си достатъчно смела и към момента да продължиш да го правиш. Затова си искат много топки. Да се изправиш пред себе си в един слънчев ден и да кажеш, момиче, крайно време е. Това вече не е живот. Виждаш, че това не работи. Това да отказваш да признаеш базови истини за самата теб, които влачиш от десетилетия като 5 тона товар камъни на гърба ти, не работи. Трябва да направиш нещо друго. Трябва най-накрая да се осмелиш и тези неприятни истини да си ги признаеш, че си супер контролираща, че си много агресивна, че постоянно искаш от другите да изпълняват някакви неща, които те изобщо не са длъжни да ги правят. Нали? Че нямаш никакви лични граници, че си остава всички ти се качат върху главата. Всички тия неща ще трябва в някакъв момент да си ги признаеш. Защо? Защото докато не ги признаеш, ти не можеш да започнеш да работиш по тях. Това са едни от най-предизвикателните моменти в промяната. При мен те продължават и до днес. Аз, например, си мисля, че нещо съм отработила, Вселената си идва и си ме почуква. И аз вместо се вайкам, казвам, чакай да видя защо това ми се случва в момента. Какво има тук, където аз още не съм забелязала?
Бързичко оправям нещата и продължавам напред, вместо да изкарам една година в страдание, защото това ми се било случило, ония така ме бил погледнал, ония онова бил казал. Добре, окей. Всеки може да реагира единствено от собственото си ниво на развитие. Докато не престанете да приемате нещата лично, винаги ще е свят въртящ се около другите и тяхното мнение. Ама това се изисква поне 2-3 години навътре в промяната, за да спрете да плащате данък обществено мнение. Ама трябва да почнете от някъде. Трябва да почнете от някъде. За да станат 2-3, вие първо трябва да има ден първи. После да има ден 10, после 20, после 300, после 500, после 600. Кой извървял, който иде път без да направи първата крачка? Аз не познавам такъв човек в цялата човешка история. Кой успял да извърви, който иде път без да прекрачи? Да се осмели и да прекрачи. Няма такъв човек. Когато си дадете сметка и вместо да се вайкате, се изправите пред вашите собствени мисли, емоции, действия и избори, тогава вие ще разберете, че Вселената изпълнява като най-невероятният изпълнител, който може да си представите. Няма друг такъв изпълнител като нея. Каквото пуснете в квантовото ви поле, това дърпа обратно за вас. Каквото пуснете в квантовото ви поле, това дърпа тя обратно към вас. И се запитайте, колко пъти в последните 6 месеца, например, вие сте мислили, говорили или правили нещо лошо за себе си или другите. Колко пъти сте се страхували, че онова или това ще се случи. Страховете също са енергия. Те също всеки път, когато се страхувате, ви излучвате ниско вибрационна енергия навън и почвате да дърпате проявленията на страха към вас. Няма никаква мистерия. Щастието и нещастието са чиста наука. Чиста наука. Какво ще дръпнете от квантовото поле, зависи от вашите мисли, емоции и реакции. Докато не ги промените, ще продължите да си дърпате едно и също до припадък и после ще питате защо на мен. Който е един от най-безсмислените въпроси на този свят. Вили пише, Нели ти ми помогна да си изправя пред себе си, нещата, на които ни учиш, се случват точно така, но трябва сам да ги изпиташ. Да, трябва сам да ги изпиташ, но както няма се уморя да повтарям, за тази работа трябват топки. Единствените хора, за които съм познавала в целия ми живот да се променят, това са хора, които са се изправили пред себе си и смело са избрали промяната. Със страх никой никога не се е променил. Никога. Само смелите постигат промяна. Не случайно мъдрите хора са казали, живота обича смелите. И им го показва, като им подарява щастие. Така. Сега, искам тук да кажа нещо много важно, за което много от дамите в моите обучения се оказват много неприятно изненадани. Много внимавайте с изкуствения позитивизъм. Това е нещо, което аз имам и лайф по темата, изгледайте го, това е нещо, което аз много се бунтувам срещу него. Твърд противник съм на изкуствения позитивизъм. Изкуственият позитивизъм, мили момчета и момичета, е като мазнина, пусната отгоре в чаша вода. Докато няма работа отдолу в чашата вода, изкуственият позитивизъм ще си плува отгоре и вие постоянно се чуете какво става. Ама аз такива афирмации всяка сутрин си повтарям. Ама аз съм толкова позитивен човек. Винаги викам, да, живота е супер, леле, слънцето изгря, този залез е прекрасен, он изгръв е невероятен, аз съм такава, аз съм накава, аз съм не знам си какво. Докато това седи само отгоре. Докато остава на база твърдения голи, зад които не седят никакви действия. Това не е промяна. Чуйте ме много добре и се пазете и стойте надалече от хора, които продават изкуствен позитивизъм. Позитивизъм без истинска работа отдолу, тук и тук, е един от най-големите врагове на щастието. Колкото пъти искате, толкова ще ви се подпише отдолу. Ако знаете колко жени са влизали в моите обучения, супер надъхани ми обясняват, не, това не е вярно, аз съм такава, аз говоря това, аз говоря онова. И в момента, в който почват да правят практики, ми дават обратни връзки. Мамо, мила! И аз като кажа, моето момиче, сори, тук няма реална промяна, тук има изкуствен позитивизъм. То са сродни, то са, не ми говорят там по 2-3 седмици, то са отричания. И в един момент обаче осъзнават,
тук нещо не се връзва. Как аз мога да ги говоря тия афирмации, да викам, така съм, не знам си какво, и живота ми да продължава да е такъв, какъвто аз не го искам. Няма логика в това, разбирате ли? Аз затова, когато видя такива хора, аз винаги правя поне 2 крачки далече от тях. Защото тяхната енергия е толкова ниско вибрационна. В смисъл, като думи, да, аз съм такава, аз съм направила това, аз съм супер развита, аз съм супер щастлива. Аз като видя такива хора, бягам 100 км от тях. Тяхната вибрация е изключително ниска. Изключително ниска. Това да ни е цялата идея. Ама ти сега ще виж катафана на Каспас след 2 седмици. Как ще станат нещата и как вече не просто ще се замислиш, ами ще действаш, защото няма да имаш алтернатива. Да. Просто изкуственият позитивизъм, ей тук с такива букви съм си го написала. Внимавайте с изкуствения позитивизъм. Най-големия враг на щастието, на истинското щастие, това е изкуственият позитивизъм. Добре, хайде, моля ви се, замислете се на следното. Вие сте, да кажем, на 50 години, на 40 години, на 30 години. Така. Откакто сте се родили, душата ви избрала да преживее определени травми. Така е, късия пас е много хубаво нещо. За хората, които имат такъв да го осъзнаят обаче. Тук трябва да направя тази бележка. Имате травми, имате преживявания, имате загуба на хора, имате загуба на материални неща, имате загуба на приятели. Това се е трупало десетилетия и десетилетия наред. Снежинка по снежинка лавината върви. И вие вярвате, че с 5 приказки, аз съм най-добрата, аз съм най-невероятната, всичко ми се получава, аз съм милионер. Вие вярвате, че повтаряйки нещо, зад което не седи никаква работа, вие ще промените живота си и ще станете щастливи. Добре бе, хора. В смисъл, това е обида към вашия интелект да вярвате в такова нещо. Сега ще видиш как изглежда при човек, който вярва точно в обратното. Задайте си този простичък въпрос. Травма след травма, обида след обида, страх след страх, разочарование след разочарование, да кажем, счупено сърце, загуба на родители, на приятели, на деца. И вие си мислите, че с 2 празни реплики, зад които не седи никаква работа на ограничаващи вярвания, на страхове, на смяна на хранене, на движение, и вие си мислите, че колко ви се е получило към момента, ви питам аз. И когато останете вечер сами със себе си и загасите лампата, има ли щастие в това сърце? Има ли щастие в това сърце, чието мозък е на практика коматозен от метастазите на изкуствения позитивизъм? Внимавайте с изкуствения позитивизъм. Най-големия враг на истинското щастие е изкуствения позитивизъм. Като чуя афирмация и вика ми се вкисват с полите. Просто. Ама аз си казвам тези афирмации всеки ден. А какво направи бе човек? Вдигна ли си задника от дивана да направиш 5 практики? Отиде ли и изправи ли се пред страховете си? Работи ли сте върху ограничаващите си вярвания и програми? Изгради ли личните си граници? Не. Добре, окей, повтаря афирмации по цял ден. След 1 година ще се возя на Ферари. Хубаво, добре, айде, пробвайте. Аз затова и не харесвам книгата Тайната. Аз това съм го писала и в моята книга. Знам, че всеки намира своите източници, но точно такъв тип произведения и идващите от тях вярвания карат хората да седят, да не правят нищо, да говорят афирмации след 1 година да викат: аз що не съм в Ферари, например? Защо не съм милионер? А какво направихте? Какво направихте? Какво реално действие направихте вие, за да станете милионери или да карате Ферари? Или да имате партньори, или да имате деца, или да имате приятели, или да си смените работата? Какво направихте вие за тези мечти? Или седяхте положителни афирмации по цял ден, а по тия 5 положителни афирмации пъплят като пълчища неотработени и неосъзнати мисли. Пазете се от изкуствения позитивизъм като дявол от тамян. Внимавайте много.
и бягайте надалече от такива хора. Така, много ясно, слънчеви хора, разбирате Вселената как изпълнява и квантовото поле как изпълняват. Когато вие един слънчев ден, вече навлезли в вашата промяна, ще възстановите връзката с източника. Това е неизменна част от промяната. Връзката с източника, това е, не може да не сте чували, до 7 годишна възраст. Това е тази връзка, която децата, които ни застрелват с невероятните си прозрения, знания, емоции до 7 годишна възраст, се води, че този канал е отворен тук през фонтанелата, докато се затвори децата, се приема, че имат такава връзка с източника. Трябва да ви кажа, хубавата новина е, че тя може да бъде възстановена в пълния размер във всеки един момент. Някъде около между третата и петата година на промяната вие ще възстановите своята връзка с източника. И тогава ще разберете с цялото си същество, че Вселената работи безотказно. Вселената слуша и изпълнява като нищо друго. Просто не може да си представите. Вселената можете да я превърнете или в най-добрия си съюзник, или в най-добрия си учител. Вие решавате как ще работи тя за вас. А как ще работи тя за вас, определяте през мислите, емоциите си и техните отрочета, думи, действия и реакции. Докато вашите мисли и вашите емоции са нисковибрационни, не се очудвайте, че живота ви е нисковибрационен. Промените ли, осъзнаете ли неосъзнатите си мисли и оттам промените целия кръг на живота, който ще ви обясня след 2 седмици в любов към себе си и самочувствие, всеки ден ще си казвате, да, бе, да. Как така това стана, бе? Аз мисля, че тия неща за някакви измишлотини на някакви шарлатани. Аз мисля, че тия неща им се викат вълшебства и чудеса. Да, ние ги наричаме така, но те са просто проявления на квантовото поле, които вие сами сте си издърпали през квантовата мрежа на вашите мисли, емоции и реакции. Щастието е чиста наука. Щастието е биология, химия, физика и математика. Това е щастието. Здравей, Оля! Спрете да си мислите, че щастливите хора са някакви там, където са посипани с златен прашец и някой отгоре е казал, ето хоп, тук кръстницата докосва и изведнъж, сбудят се една сутрин и сиртаки. Няма такова нещо. Щастливите хора работят за своето щастие всеки ден, от момента, в който отворят очи, до момента, в който заспят. Те работят осъзнато за своето щастие. Никой не е дошъл и им го е поставил на тепсия. Много хора сега ще кажат, тези, които се раждат с богати семейства. И какво? И какво? Парите ви правят богати. Сигурни ли сте в това? Знаете ли какво е казал Коко Шанел? Има хора с пари, а има и богати хора. Помислете си добре върху това. Има хора, които генетично им е дадено да имат хубаво тяло. Добре, и какво? И това ги прави щастливи? Сигурни ли сте в това? Сигурни ли сте в това? Тези програми, с които сме отгледани, тези ограничаващи вярвания, които са като метастази плъпнали в цялото ни тяло, те са тези, от които се роят нашите мисли. Ограничаващите вярвания, фактически, както ще обясня, след 2 седмици, това, ако ограничаващото ви вярване, от него плъпват нисковибрационните ви мисли. Докато вие не осъзнаете ограничаващите си вярвания, например, щастието, обича тишината. Това е едно от най-неприятните ограничаващи вярвания. Хората си тънат и тънат и тънат и постоянно се самосаботират, защото вярват, че щастието обича тишината, например. Или че много хубаво не е на хубаво. Кой от вас вярва в това? Колко от вас вярват в това нещо, че много хубаво не е на хубаво, че щастието обича от тишината? Колко от вас вярват в тези токсични неща, които им пречат да се разгърнат и да сбъднат мечтите си? Да са споделени и да са щастливи реално. Ама как бе, момичета и момчета, тия неща ще се тръгнат, като вие дори не признавате, че са там. И още по-лошо, дори не осъзнавате, че са там.
Това може да бъде отработено само когато се изправите пред себе си, съберете смелост и направите първата крачка, след нея втората, след нея 20-та, след нея 100-ната. Как ще станат тия неща? Как? Обяснете ми, искам да ми обясните, хайде дайте да мислим логично. Докато вие вярвате, че много хубаво не е на хубаво, колко щастие очаквате вие да имате в живота си? Как очаквате да ви посипе с златен прашец живота и квантовото поле да ви сипе рози по пътя и да ви вика ето ти пари, ето ти любов, ето ти щастие, ето ти благоденствие, ето ти изобилие? Как ще стане тази работа? Вие вярвате, че много хубаво не е на хубаво. Случват ви се едно-две неща и почвате да си чакате на нисък старт да ви шляпа живота. Добре, окей. И очаквате дългосрочно щастие, когато вярвате, че много хубаво не е на хубаво, така ли? Очаквате споделеност, когато вярвате, че щастието обича тишината. Добре, окей, хубаво. Очаквате пари, когато вярвате, че богатите са задници. Или престъпници. Добре, хубаво. Ако ми обясните логиката на тия неща, ограничаващите ви вярвания, колкото по-неосъзнати са, толкова повече роят нисковибрационни мисли. Това са програми тук в мозъка ви, които седят отзад и излъчват постоянно. Много хубаво не е на хубаво, много хубаво не е на хубаво, много хубаво не е на хубаво. И почват да пускат по-често от плъхове. Да, докато това не бъде осъзнато и отработено, и заменено с градивно вярване, и после повтаряйте си положителни афирмации по цял ден. Добре, окей. А останалите ви 50 000 нисковибрационни мисли, които дори не знаете, че са там. И нещо, което винаги питам тия хора с тия афирмации. Ти вярваш ли в това реално? Вярваш ли в това реално? Вярваш ли, че си най-велика, че си милионер, че си най-прекрасната майка, тия неща, където са ви научили да ги повтаряте просто като някакви роботи? Вярваш ли в това нещо? Сърцето ти трепва ли, като ги говориш тия неща? Настръхваш ли, като го кажеш? Не се връзва. Не се връзва. Няма връзка между мозъка ви и тялото ви. Нямате връзка с самите вас. Тялото ви не реагира на тези изкуствени фрази и афирмации. Тялото ви не вярва в тях. Като човек минал по пътя на промяната, продължаваш да върви и знаеш, че ще върви до живот. Като човек, през който са минали вече над 100 човека, които са пожелали щастие, мога да ви кажа, че щастливите хора са тези, които събират смелост да си справят пред себе си и неприятните истини за техния характер, живот и реакции. Много смелост се изисква. Пътя не е лек. Но това, което се случва по него, е несравнимо. Несравнимо. Всичко, за което си мечтаете, седи от другата страна на страха. Обратното на страха не е смелостта. Но докато ги отработите, ви върши прекрасно смелостта работа. Защото смелостта е да действаш въпреки страха. Въпреки страха от непознатото, въпреки страха от промяната. Ти си казваш край. Това е. 30-40 години стигат. Ще се опитам с нещо различно. Работи ли това, което правя на момента? Не работи. Ами дай да видя дали няма нещо друго. Ами опитайте да видите дали няма нещо друго. Опитайте. Никой не е казал, че пътят цветя и рози. Особено в първата година на промяната. Ако някой ви твърди такова нещо, той просто ви лъже. Но след това стават цветя и рози. Повярвайте ми. Защото ще започнете да го виждате като такъв. И ще смените тунела с светлинката в края, към която драпате цял живот, с една пътека в гората, посипана от цветя и рози. Защо? Защото вместо тунел вие сте започнали да виждате нея. Не защото нещо генерално се е променило в света около вас, а защото вие вече го виждате с други очи. Не забравяйте, красотата е в очите на гледащия. И така, слънчеви момичета и момчета, това е нещо, което исках да споделя. Нямам представа колко време вече продължава лайфа. Аз просто си влизам и си говоря, като ме нагъне и викам, давай сега, давай докато не съм започвала обученията, давай да правя лайфове всеки път, когато ми дойде, че почваш ли обученията,
Сега ще е 4-та група на първо ниво, ноември започваме 2-та група на второ ниво и общо взето лайфа вероятно се включвам от дъжд на вятър, но сега, когато когато съм готова, макар че и това може да се промени, кой знае. Може пък и това да се промени, въпреки всичко се включвам на лайф всяка седмица. Нищо не се знае. Днеска, като станах тая сутрин, не съм мислила, че ще правя лайф. Нали? Но ето. Така че взимаме каквото ни дава живота, правим това, което ни диктува сърцето и вървим напред. Разберете. Вместо постоянно да се вайкате и тръжкате, защо ми се случва това или онова, трябва да разберете. Вселената слуша и изпълнява. Всяка една, дори най-милимундърската ваша мисъл, емоция и реакция е вашия избор от менюто на Вселената. Докато вие мислите, говорите и правите лоши за себе си неща, вие избирате от менюто и Вселената ви го носи. Чиния с, да кажем, тяло, което не харесвате, чиния с болести, чиния с раздори, чиния с разлука, чиния с разочарование. Това си поръчвате, това ви доставя Вселената. Както ви казах, ангелчето тук отгоре се чуди. Защо? Тя или той ги иска тези неща? Да, аз съм техния ангел, трябва да изпълнявам. И ангел ви ги носи тия работи. Може и да е друго. Може да изберете високовибрационните мисии, емоции и действия. И да почнете да избирате от менюто на Вселената, да избирате здраве, да избирате любов, да избирате щастие, да избирате изобилие, да избирате благоденствие, да избирате богатство. Може и това. И Вселената, виждайки ви, как вие седите на примерно вечер в Родопите и си мислите, Боже, колко съм щастлива, колко много ми е дал живота, колко съм богата, как знам, че всичко в моите ръце, прави избор, например. Няма значение. И след това действията ви подкрепят тези думи. Разбирате ли? Действията ви подкрепят тези мисли, а не мислите и говорите едно, което и правите друго. Защото тогава няма как да се съчетае квантовото поле и да ви даде хубавите чинии. Но като започнете истинската работа върху себе си, като започнете да осъзнавате и да отработвате мислите си и да ги заменяте с високовибрационни работещи за вас, нещата изведнъж почват да ви сервират изведнъж любов. Вселената почва да ви води приятели, почва да ви води разбирателство, почва да ви води богатство, пари, изобилие. И вие викате, ко стана? Ко стана? Като се обърнете вече към последните 6 месеца и виждате как сте избрали да мислите, действате и чувствате, да започнете да признавате емоциите си, да разбирате, че те ви правят човека, който сте, вместо да ги скатавате и да викате, аз не съм ядосана, аз не съм гневна, аз не съм тъжна. Нещо, което също ще учим. След 2 седмици започваме. Между прочим, остана последното място. Благодаря ви, групата е пълна. Едно последно място остана в 4-та група на любов към себе си и самочувствие, която от вас си е как да кажа, благословена и наречена, ще си го взема, аз го знам това. Просто благодаря ви от сърце. Наистина нямам търпение, нямам търпение да дойде 26 септември. Реално ние започваме от 19, защото ще имаме въвеждаш лайф, но просто да. Не може да не сте виждали, има една велика, защото не може разбира се да не сте виждали. Здравей, Стефи, много се радвам да те видя. 4 квадратчета на снимка. И на първата снимка нарисувано лицето на много ядосан човек. Свалят първото лице, отдолу под това лице има сълзи. Свалят второто лице, отдолу под това лице гняв. Отдолу под това лице фигура на малко дете, което плаче. Това обаче може да разберете, че седи зад това, което ви се случва, само когато изберете се свържете с себе си. Тези пластове, налепени по вас, като лук или зеле, да почнете да ги махате, вие трябва да изберете, да станете пред себе си. И някой ден там ще осъзнаете, че зад гнева седи неизживяна мъка. И ще го разберете това тази есен и зима. Нямам търпение да видя какво ще постигнат хората в 4-та група. Нямам търпение просто да посрещна хората, пожелали си щастие. Истинско щастие. Не мазнината отгоре над водата, а истинското щастие, което идва работа винаги
Винаги, винаги. Отвътре навън. И така, прекрасни момичета и момчета, благодаря ви за това, че бяхме тук. Осъзнавам, деня е работен. Да, обаче аз изведнъж осъзнах, че аз реално много държа вечерите ми да са посветени на мен и нещата и хората, които обичам. В смисъл да са по-лични вечерите. И защото започнах да се напрягам от последните лайфове, които бях решила, че трябва да водя вечер, и изведнъж осъзнах, че аз реално съм много по-щастлива да влизам на лайфове през деня. И си казах, добре, аз като изляза пред тези хора, трябва да съм в висока вибрация. Защо вместо да правя практики, за да влизам в високи вибрация вечер, аз просто не влизам в лайф, когато искам да вляза в лайф, а не когато трябва. И ето вижте пореден избор, който ме направи по-щастлива. Вместо трябва да влизам на лайф, сега искам да влизам на лайф. Виждате ли голямата разлика? Вибрацията как веднага се променя. Не трябва да правя лайфове. Искам да правя лайфове. И моята вибрация вече е съвсем различна. Нещата, които ви споделям, вече са съвсем различни. Аз просто се усещам различа в лайфовете. И разбира се, тези лайфове, понеже са на много по-висока вибрация, те вече ще достигат и по съвсем друг начин до вас. Така че, благодаря ви от сърце за всичко, което споделихме днес. Ще видим как ще ми се отрази започването на обучението другата седмица. Надявам се да не изчезна пак за 2 месеца от лайфове, но когато дамите обикновено са много активни и обучението е много напечено, обикновено аз нямам и желание да влизам на лайфове, защото те така хубаво ми запълват цялото време и пространство енергийно, че нямам тази нужда да влизам на лайфове, за да споделя някакви неща, защото ги споделям с хората в обученията, но все пак се надявам, че няма да изчезна за 2 месеца. Вили пише, Нели, благодаря, всеки лайф е уникален сияш. Да, защото искам да съм тук в момента с вас, а не защото трябва. Заменим ли трябва с искам? Колко неща кардинално се променят в този живот. Колко неща. Целувам ви, прегръщам ви, бъдете здрави, слънчеви и благословени. Вижте, днес съм с една гривничка, която правят моите племенници. За тази Коледа пак ще има подарък, гривни или обички към книгата, така че винаги искам да има нещо екстра към нещата, които ви давам. Това, разбира се, ще го обявим към октомври. То вече средата на септември, боже как лети това време. На всички, които са родители, които ще изпращат ученици или баби и дядовци, чудесен първи учебен ден за всички вас. Нека годината на всички ученици. Аз обожавах да ходя на училище. Това ми беше едно от любимите неща на света. Даже сега племенниците ми малките са в първи клас и аз викам, боже, как искам аз да съм в първи клас, беше толкова яко. Спомням си като вчера как върху новите тетрадки мама пишеше Анелия Татарова, например, 2 Г клас. Нали, много обичам да ходя на училище, обожавах да ходя на училище. Затова така пожелавам на всички, които имат деца или внуци или племенници, които тръгват на училище, нека годината да е успешна, нека да е здрава, нека да е пълна, нека да е пълна с чудеса и много радост и много игри за всички деца. Целувам ви, прегръщам ви, бъдете здрави, слънчеви и благословени. До следващия път, когато и да е той, с най-висока енергия и вибрация ви пожелавам смелост, щастие и усмивки. До следващия път.